Здравейте, зрители на канала NerdZone. Аз съм Картач и това е поредното ми разиграване на играта Evoland 2. Както виждате, продължавам напред към дървото, за да мога обявя, че съм избил всички садисти. Това е малко късно, ми го дадаха, толкова е страшен Наои, още като тръгва с мен да ми каже, има и бонус, че като убием всички садисти, както и да е. Ядем сега. Нещо не от тук, от долу. Та гора си беше препятствие, между другото. Но си беше препятствие. Перспектива ли е, какво е, не знам, ама ми се струва, че струва ми се, че трябва да мога мина от тука. Явно е перспектива. Бъдеще просто ще имам по-различен поглед или каквото да е света. Не помня в кое време бях минал от тука. Сега ще пробвам всичките. Разбира се, ако въобще мога да намеря камък. Така. Много е добре да си правя смените, когато ми са дадени. Пари, това е бъдеще. Не. Естествено, че миналото ми трябва. Трябва мина някак. Ето тук трябва да се сменя. Май. Големия домат. Аре. Дървото идва тук, надявам се. Аре. Точно така. О! Свободна е гората от садистите. Освободили сте, нали? Заслужавате и награда тогава. Йода 3. Много добре. Цялата гора е благодарна за подкрепата ви. Благодарна е гората за подкрепата ви. Така. Окей. Най-после се разкарвам от тази гора. Че искам да ми писва та мелодика. Смях. Ще трябва да мина в бъдещето, ще трябва след това и да се върна, за да мина в миналото.
естествено. Едно демидж. Няма да го лекувам сега. Действително ми писна от тази гора. Хубав пъзел, но ми писна от нея. Не я решавам за първи път, между части от нея ги помнех. Но... доста голяма част от нещата ги преоткривам. Даже две деми са ми вкарали тия желета. Давай да се разкарваме. Давай до свидания. Да, казвам ви, че не мога да пусна гората. Добре, беше. Имаме две части от нещото, което събираме. Намерих сте ключа на магиосниците. Фрагмента от ключа на магиосниците, така ли, Куро? Избора... не, то не е така ли. Тя констатира по-скоро. Времето за избора ти наближава. Ми много добре прави тогава. Ся. Следващото нещо, което знам, че трябва да направя. Със сигурност е да отида в бъдещето и си купя къща на Далкин. Искам първо да видя дали ще успея да вляза това място. И за жалост отговор май не. Не, няма. Да, отивам в бъдещето за къщата на Далкин. Колко мана имам всъщност? Тук не ги показват тук в ресурсите. Едно мана, май. Както да е. А картите ми колко са? 38. Имам 23 карти, я събера още. Това не е малко. Сигурно ще забравя една в някой момент. Без напрежение. Невероятно. Имате фрагмента на природата. Понякога ми се ще се премахна от времето, както силфите. Но знам, че това ще е само безкрайен затвор. А това, което искам аз, е безкрайна свобода. Елате и ме вижте, за да ви дам повече информация за ключовете на магиосниците. Не магическите ключове, ами магиосническите ключове, всъщност ще ги наричам. Звучи по-благозвучно някакси. Отделно, че... не знам. По-яко. Всъщност, като замислят преди няколко епизода то пъзел с в мината, също съм го решал, като се мисля.
защото само мечката карта ми липсваше в моето първо разигране. Решал съм го имам пред, когато играх тогава за първи път. Не е това. Пресечката. Я да видим. Ти там. Щастливия ти ден е. Току-що спечелих, нали, то дома, ала бала. 10 000 и е твой. Какво ще кажеш? Не. Слушай, ще сваля цената. 5 000 и е твой. Какво ще кажеш? Не. Това е тежка сделка. Окей, песен. И се съгласявам. Взимам го. Аха, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти. Нали, много се радвам да се да разкарам това, а имам преди да продам този прекрасен дом. Насладим му се. За 500 много повече, отколкото се струва. Искаш да спиш? Да, я да им. Какво ще някой дремна? Съм се добре отпочинал. Благодаря ти отново за поръчката, че поръчака ще си я взе всъщност. Не знам какво ще я правя иначе. В интересни света не ме интересува какво ще я правиш. Покупката е добра. Тим да изпълнявам квестовете на Далкин. Искам да проверя. Какво се случи от тука? Някакви деца. Летяща машина. Оу, ти мой играеш. Този е най-силния, между другото. Готов ли за игра на карти? Този е най-силния. Това го казвам напълно откровенно. Той е най-силния. Ако успея въобще да го бия, 5-6 опита ще направя, ще пробвам. Супер. Супер. Я пробваме. Та игра е загубена горе-долу. Охо. Та игра горе-долу е загубена. Почвам да наливам демичи блокирани коридори, ала бала. Това го очаквах, това е проблем. Това е много голям проблем. Просто е, че Куро сега ще кара страхотен демидж. Освен ако не дойде някаква гигантска карта ала Джатай. Примерно. Просто е, че Джатай не мога да изкарам случая. Е така. Ще ми спести някакви ходове. Ай. Четири демидж, следващия ход умира. Велвет. Ей, да, тя умира. Нищо. Просто че ще умре и духа сега то. Не, духа ми то призрак толкова. Катерицата както да е. Да, Куро сега ще... Оле, това беше края. Това беше края. Това беше края. Ам...
лейтенантите. Ейм. Да, това беше горе до края. Охо, о, е! Да, това е край. Няма никакъв шанс за мен. Четири, седем. Не, да, забравих. Няма значение, това е края. Някакси трябва да се предам, но не съм сигурен как става. Трябва ми просто страшно късметлийска игра. Това беше близко. Толкова въобще успея да го бия. Колко опити съм пропилял срещу него. Програмиста. Ще го изфърля. Я да им някакво начало да направя. Това не беше добро начало, между другото. Кемо ми ги събере с един брадвар, между другото. И това е нещо. Така му остане. 4 демич ми трябва. Катерицата. Това е достатъчно. Ядем. Той трупа изключително много мана и ако не успея да изкарам силните карти в началото, ще тотално ме разбива. Ужас. Ужас. Професор Гиро. Давай да видим. Това беше странен ход. Майко, 10 демич. Така цяло не мисля, че имам шанс вече. Определено битката се разви в негова полза. Не мисля, че имам някакъв шанс. Ясно. Да, това е реално най-силният играч в играта. Това не го казах случайно в началото. Това е най-силният играч в играта. Не ти е най-добрият ден, май. Мисля, че знам защо е най-силният играч в играта, но това е история за много друг път. Ще правя няколко опита и какво такова. Това е добър ход. Това е добър ход, между другото. Хем атака, хем малко мана. Честно казвам, програмиста, това е картата. Доста мана за него. Програмиста втори път, не съм сигурен дали мога го изкарам. Не, никакво значение. Наливай демич. Велвет също е добра карта, между другото като за начало. Сега той ще извади някаква брутална карта. Невероятно. Да. Не е брутална, но е доста добра. Сега, трябва ми някаква защита срещу Куро, която да не ми струва много. Имам 9 демич отдолу. Четири плюс едно, пет. Просто, че това ще загине. Шестичката, нямам шанс. Трябваше ми нула. Добре. Още 5 демичи ще понеса. Отдолу имам девятка. Вече нямам девятка. 4 демич, петичка имам отдолу. Това е доста добра карта за мене за момента. Тук спестявам
три хода. Давай. Това е много интересно. Това е много интересно. Тук имам шанс дори. Тук дори имам шанс. Вау, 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 вау. Вау! Четири, айде, айде, моля те. Моля те, ела ми. Ела ми. Не! Няма значение. Трябваше да дойде това, трябваше да дойде пророка. Ако беше дошъл пророка и биех. Загубих играта. Шит, мен. Пророка. Такова първи. И отзад имам дърво. Евентуално възможно. Давай, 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 давай. Ако беше дошъл пророка предния ход, ако беше дошъл пророка предния ход, айде, моля те, не призовай нищо брутално. Оф, 5 демидж плюс. Лошо. Загубих пророка, така трябва ми нещо с 3 демидж от разстояние. 3 демидж от разстояние. Нищо, това е. Както да е. Давай, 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 давай. Окей. Чао. Имах супер гигантски шанс. Супер гигантски шанс. 10 демидж. Ако беше влязал и 0, можеше да западе шанса за момента, но... Жалко. Бях много близо. Ай, ай, ай. Защо когато ми трябва да карите не влезе? Защо тогава не влезе пророка да го бях бил? Както да е. Давай, това е интересен ход. Това може да сработи. Да видим. Науи. Взех. Това е много интересен ход. Той не ме води брутално. Разбира се, аз такива ходове вадя скандално тъпи карти. А, защо? Защо? Защо вадя такива тъпи карти по-слабо? Дай, такива стрелци и тук аз какво правя? Трябва нещо да измисля, ама няма какво да измисля, защото моста, пророка и почваме и се надявам. Три хода, пророка трябва да избие всичко, иначе... О, супер! О, супер! Така, пророка поне още един път да вкара демидж. Между другото е така. Това е. Пророка наля ли? Демидж наля. Шит, мен. Шит, мен. Не! Пророка бог! Пророка бог! Пророка бог! Хайде! Хайде, пророка е бог. Така. Само дано не паднат тия магиосници долу. Пророка бог. Ах, ах, ах. Добре, поне ще само унищожат и двете. Добре. Сега, нещо тежко. Искам да е някакъв пророк или някой стрелец. Програмист. Става. Става. Някакъв ход е. Давай. Още. Ще видим. Ще видим. Лошо. Лошо. Единственият ми път, през който мога да взема демидж, освен ако... Освен ако... Пет демидж... Джатай... Давай! Нека да погледна по щане. Сега той ще призове света. За жалост. За жалост, да. А,
Пророка... Не. Давай. Нищо не губя. Имам някакъв шанс. Имам някакъв шанс. Имам някакъв шанс. Нули, айде, някакви нули искам да дойдат. Тройка. Това е странно, имам някакъв шанс. Шитмен, имам някакъв шанс. Миниатюрен, но някакъв шанс. Шитмен. Също няма пророк в този случай. Ако имах пророка, ги биех. Сега, трябва да измисля нещо. Робъртс е 7. Четворка, тя ще го събори. Той ще мога вкарам 5 демидж. Не, губя. Тук губя при всяко положение. Освен 3. Не, реално математически погледнато най-добрият ми ход е това. Който най-добър ход просто пак няма ми стигне. Много близко. Много близко. Жалко. Бях супер близко. Един пророк, ако беше влязал, и биех. Между другото, пророк, ако беше влязал, тогава пак биех. Не съм сигурен, то пророка, като ти е влязал един път, дали мога влезе втори път. Не съм сигурен. Всъщност, нека проверим. Мисля, че не може. Това не е лош ход, това е доста добър ход. Така, трета игра започвам да се надяваме да стане нещо тук. Това е много добър ход всъщност. Много добър ход. Надявам ли се да пробия или не? Хайде да видим. Това е много добър ход, като за начало. Това е много добре. В интересницата съм на почти равни начала с него. Това, разбира се, не е добре. Плъхи. След това е така. Да видим. Естествено. 5 демидж. Програмиста доста добре задържа коридор. Сега въпросът е да измисля какво направят долу. А долу е много сложно. Единственото, което мога ми хрумне, което е доста добър ход в интересна истината. Въпросът е този го бутам, оставам с 2 кръв. Той ще ме събори след това. Това е ясно. Да, ето как изгубих пророка. Освен ако не успее да не призове нищо долу. Да, аз го бия. 13 демидж. 13 демидж плюс 4. 13 демидж плюс 4. Пророка е долу. Джатай, струва ли си? Рискувам ли? 13 демидж плюс 4. 17 демидж имам тука. Ако изгубя пророка, след това по-добре ли е да имам джатай или да имам мана за нещо призовано? По-добре е да имам джатай. Дай да видим. Нека да стане. Айде. Стига.
Не призовай пазители, моля те. Това е, това е играта. Шит. Шит. Джедай. Бигу, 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 бигу. Айде, айде. Айде. Вау. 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 Ето заслужаваш тази карта. Вау. Професор Гиро. Не е случайно, че ми дадах тази карта, приятели. Мисля, че това е професор Гиро, между другото. Нещата са и не само е професор Гиро, ми е още един много важен човек в тази игра, който може би ще разберете по-напред. Нещата са много различни от както посети последния път, но може би... Теб трябва да виним за това. Както и да е, знаеш добре, че нищо от това няма никакво значение. Дори тук ние продаваме оръжия. Що трябва мъжете да се бият отново и отново? Ще има ли някое място без война, вечен мир? Я да видим. Какви оръжия? Търши нещо конкретно. Продаваме рядки предмети. Windsword плюс 5 атака. Everything under. Съндар. Между другото... Да. Това е брутално. Видим дали ще ги засича само синдикално. Ковчезите и как изглежда като ги засече. Въобще не знам. Всъщност... Аха. Значи имам напред. Не, жълто по-скоро са кутиите. Сета. Ся. С тази поне играем на равни начала. Дай да видим. Три демидж, който ги да... Това е лошо начало, между другото. Все пак. Това е брутално смешна игра до сега. Без никакви адекватни карти. Оу! Брутално смешна игра до сега. Охо-хо-хо! Рип! Рип! Де да проме? Добре. Даже може да ме бие, между другото.
Я... Какво става сега? Всяко извади някаква тежка карта и съм чал. О, пророка! Пророка! Рип! Надежда всяка тука оставете. Имам колко 6 дем и 7. Между другото, ако нямах само недъгави карти, може би нямаше толкова зле. Бил го, между другото, бил го. Що е така не ми дойде в нормална игра, пророка, в нормален ход, в който да имам нужда от него? Не, ето заслужаваш тази карта. Инвентор, да, изобретателя. Чува ли си за Куро? Той е герой на нашето село. Той е помогнал на Сит, великият изобретател и откривател на селото, да изобрети първата летяща машина. След това е изчезнал просто е така, без следа. Някои хора казват, че е бил извънземен, който е дошъл тук през интерпространствен кораб космически. Звучи доста шантава. Ми, в интересни са. Не чак толкова, колкото си мислиш, най-вероятно. Я да видим. Изоставих столица да се премести тук. Чистия въздух. От планината. Нещо специално. Жалко, че повечето хора не го разбират. Разбира се, ако го разбираха всички, ще да замърсят и тук въобще ни. Нямаше да е толкова тихо и мирно. И това е факт. Пичага. Срамота, че нямаш летяща машина. Имам нещо да... Нали, имам курс, който да проведеш с награда, ако спечелиш. Какъв е този курс, не съм сигурен. Ще проверим, защото аз ще си взема летяща машина, както да. Кой си ти? Здрасти. Имаш нужда от стая. Хей, чакай. Ти си Куро? Точно така. Първи и единствен Куро. Това значи, че легендата е истина. Ти си дошъл за... Търсиш това, което великият изобретател ти обещал. Има ли проблем? Демон? Няма проблем, сър. Въобще няма никакъв проблем. Как да го кажа? Разбирате, изглежда, че по-скоро великият изобретател Сит всъщност е създал твоята летяща машина. Ние ти я пазим на сигурно място. Също ще спазим машината на върха на планина Алфа, така че никой няма да мога да открадне. Така че никой да не мога да открадне. Но изглежда, че е изчезнала. Съжалявам. Не знам как нещо като това се е случило. Беше точно на планината и след това е изчезнала. Е така. Бам. И въпреки това никой не е видян да влиза в прохода. Съжалявам. Странно е, че някой е направил такова злодеяние. Декстерминатор. Много ти казвам, съжалявам. Хей. Знам, че не е много, обаче мога ти дам разрешение да изследваш магическите руини наоколо. Там лежи голяма кутия, която никой не е могъл да отвори.
Но тъй като ти си известният Куро, ще трябва да е лесна работа. Магически руини, мистериозна кутия, пройте ме. Хайде, Куро. Не мога да се извиня достатъчно настоятелно. Ние бяхме накарани да пазим тази машина за теб, Куро. Просто не разбирам как ще изчезне така. Ще можеш да ни простиш. То печага, който падаше по нея, бях говорил с него. Още и да по моста. Това е кутията. Съдейки по описанията, има нещо много ценно тук. Може ли да е фрагмента, който търсим? Ще трябва да открием как да я отворим. Я да видим първо, защото тук има магилит. Ще мина през магилита, естествено. Това виж е кутия, която мога отворим. Мана! Нищо лошо. То магилит изглежда различен. Притеснявам се, че мога да ни изпрати на някакво странно място. Може би някакво, какво ще стане ако вулкана... ако свършим във вулкана на дъното на океана. Какво ще кажеш, Куро? Трябва да пробваме. Давай, давай. Както кажеш. What? Какво? Къде сме тоя път? Изглежда, че не е моето време, със сигурност. Уау! Невероятно! Открили нещо, Велвет? Това е чудо. Ние всъщност сме в аферата на магиосниците. Сигурна ли си, мис Велвет? Разбира се, че съм сигурна. Тие камъни... Със сигурност някак да ме объркат. Но вижте ги. Те са като нови. Прясно издялани и добре поддържани. Можем да срещнем истински магове. Леле, не мога... Не мога направо да се нарадвам на идеята. Колко време... си мечтая да питам всичките си въпроси, да задам всичките въпроси, нали? И сега това е истинска възможност. Какви въпроси имаш, всъщност? Толкова съм много, откъде да започна въобще? Откъде идва тяхното познание? Какво са вярвали? И най-вече... Защо така са изчезнали? Да, те със сигурност ще знаят защо са изчезнали. Пичага. Тяхната цивилизация е направила толкова чудеса. И те са могли да пътуват във времето, със сигурност. Според мен, може би не са могли, щом са изчезнали. Какво мога да се е случило? Може би ще трябва да разберем. Наистина се надявам, че... няма да се говори за великата трагедия тук. Госпожица Фина е права. Най-добре да изследваме тази ера сами. Това сън ли е? Едва ли не. Кул. Ти си обвит в... Се облечен с странна рокля. Аха, има получовек сред вас. Тогава трябва да... идвате от...
молекулярния изследователски център. Тези хора са малко шантави, ако ме питате мене. Това е една от първоначалните, една от първите локации на изследвания, свързани с аномалията. Ние изучаваме всичките свойства и след това излизаме с невероятни изобретения. Я да ви. Магилитите са направени за... Магилитите са направени чрез изследвания на аномалията. Но те не са все още... Все още не работят. Може би един ден ще можем да обикаляме с време-пространството. Аномалията се простира толкова назад във времето, колкото стигат нашите изследвания, но ние едва няколко десетилетия сме прекарали да анализираме Данните са невероятни. Може би нашите изследвания ще бъдат използвани, за да превентират края на времето. За какво говорим, бе, хора? Какъв край на времето е? Края на времето приближава. Великото унищожение ще погълне самото време. Ние трябва да разберем как да го предотвратим. Иначе всичко, което съществува, ще престане да съществува. Интересно ми е да видя анимацията на Менус. Вау! Заби. За малко. Не знам какво правят тия хора в молекулярния изследователски център, но използват данни, за да построят някакъв вид голяма машина. Сигурен съм, че знаят какво правят. Давай, нъпа, да, сигурно знаят какво правят. Тук в центъра ние изследваме физическите свойства на аномалията. Нейният диаметър се променил много малко през последните няколко столетия. Нищо, което се случва, нищо, което влиза всъщност вътре в нея, не може да излезе. На нейния хоризонт времепространственото изменение, засечени са времепространствени изменения. Аномалията изглежда, че поглъща самото време. Невероятно, не мислиш ли? Даже не знам за кого ми говорят. Каква аномалия, какво чудо. Някои от нашите колеги казват, че пътуването във времето трябва да бъде ограничено. Да ни предупреждава срещу евентуални потенциални проблеми. Но имаме защитни протоколи и временни модификации не могат да се случат. В крайна сметка ние се интересуваме само от събиране на данни, но не и да променяме самата есенция на времето. Той играе карти. Окей. Това са интересни карти. Дай. Някакъв демидж започвам. Подритвам го здраво, между другото. Освен ако не призове нещо гениално. Това мога оставя да ми вкарва демидж, между другото.
Я да видим. Това е проблем. Това е проблем. Всяко ми дой пророка, ще ги разбия. Невероятно е колко лоши карти. Невероятно той колко няма никакви карти. Нямам никаква идея. Как? Ще печеля на два фронта. Ако не е друго. Той има страшно много мана, ако му дойдат карти, сега ще ме бие между другото. Аз просто нямам с кого да отговоря. Оооо, това е много голям проблем, не знае, че въобще има такива карти. Така. Между другото не е чак толкова голям проблем, като замисля. Пророка. Който не мога призова обаче. Е да видим. Две демич от лък ми трябва. Две демич от лък. Разбира се, че ще ми дойде този път най-после. Добре, добре, това не е брутално лошо. Но вече е. Вече е брутално лошо. Сега брадвар тежък може би. Тежък брадвар, точно така. 3 демич отгоре. Нямам шанс за тази карта. Така и така, давай да пробваме. Мисля, че ще мога. Това е интересно. Това е много интересно. Едно демич. Стрелец, може би. Лошо. Но го бия за радост. Защото много трудно ще стане да нямам ход с две демичи. Давай. Бия. Добра игра. Ето заслужаваща тази карта. Магиосник имам. Точно така. Без съмнение силата на ключа на времето е прекалено голям риск. Притежава прекалено голям риск, нали? И въпреки това, може би света ще има нужда от такава сила, за да устои на великото унищожение. Ако... Нали... Достатъчно разумни ли бяхме, за да го попазим, нали? Толкова ключ едва ли не. Използвайки данни от аномалията, ние изобретихме ужасно нещо. Съдейки по експериментите, то позволява на някого да изтрие всичко от линията на времето и да направи така, че то все едно никога не е съществувало. Ние го нарекахме ключа на времето. Заради неговия потенциал да бъде използван по лош начин, ние го разделихме на 5 фрагмента. Всяко от тия парчета му беше дадена... Бе било занесено на различен остров. Имаме едно тук и след много дебат ние решихме да го
изпратим вътре в аномалията. Така се подсигурихме, че никога няма да може да събере петте фрагмента. Ами... майната ви, печаги. Края на времето идва, великото унищожение ще погълне всичко. Трябва да предотвратим това, да, това вече го четах. Един кой от това. Искам да знам... за какво е това оръжие? Ние го наричаме големие... голямото хиперион оръжие. Просто е... използва LHC, за да изпрати обекти в аномалията. След като изследвахме... времевия... Абе, след като изследвахме нещо на, на хоризонта на аномалията, искаш да знаеш... искаш да изпрачи нещо в аномалията. Виждам, че не си член на института по изследване на аномалията. Трябва да бъдеш авторизиран от анархивист в великата лаборатория, където времевите етики... борда по времева етика е базиран. Игра на карти, да видим поредния противник. Много добре. Директно призовах. Програмистите ги изкъртих. Това е. Та игра е готова. Та игра направо си е готова. Освен за жалост не мога да... за жалост някак. Интересно, интересно. То далеч не е толкова слаб, колкото си мислех. Интересно. Интересно, интересно. Интересно, сега нямам представа какво ще правя. Нямам никаква представа как ще спестя загубата. Джатай. Пет демидж. Нямам никаква идея. Той направи доста силен ход предния. Две. Мисля, че ще успея. Освен ако не направи някакъв гениален ход пак. Да, не е гениален ход, победих. И така ще приключи епизода. Ще довърша пътуването си в тази времева епоха. Ще видя каква карта ще взема първо, нали? Това е най-важното. Ще си отмъстия. Ето заслужаваш тази карта. Оръжието. Много интересно, много интересна карта. Мисля, че това е, което е 12-2. Супер. Това беше край на епизода. Очаквайте ме и следващия. Определено ще бъде много интересно. Това беше края на този епизод на разиграването ми на Evoland 2. Ако то ви е харесало и искате да продължите с други клипове от серията, можете да кликнете плейлиста вляво. А ако ви се гледа нещо друго, можете да цъкнете на тази вдясно. Аз бях Картача от Nerdzone. Това беше всичко от мен за този път. Чао, чао, до нови срещи.